Водачът на листата от Има такъв народ за Благоевградска област Виктория Василева посети днес Банско. Тя заедно със свои съпартийци и симпатизанти пристигнаха в зимния ни курорт с теснолинейка. Да покажем колко важна част от туристическата и транспортната инфраструктура е тази теснолинейка, колко е красива природата по целия маршрут на тази теснолинейка и колко всъщност приятно може човек да си изкара. От Банско, където от началото на пандемията бизнесът се задъхва, Василева обеща, партията ѝ активно да работи в посока подобряване на икономическия климат. Ние от първите мерки, които ще започнем да решаваме и ще предприемем в новото народно събрание, това са всичко свързано с овладяване на кризата с цените на електроенергията за бизнеса и, разбира се, на последно място здравната криза. За мен туризма е някаква, как да го кажа, лична кауза и много се надявам, че ще бъде приоритет не само за нашата партия, но и за държавата. За Има такъв народ с номер 24 в бюлетината.